Бургас, в частност и в България, рязко да се подобри и няма алтернатива. За мен образованието не е приоритет, то е топ приоритет. И всеки свободен лев, където успее да спестим града и да насочим към образование, е спечелен лев за много каузи напред. За образование съм готов да вляза в всякакви битки, включително и да застана пред протестиращи за това, че има дупки по улиците, че разбито и първоляк. Ако тези пари са по-нужни на образование, бих застанал срещу разбитите улици, защото улицата след 5 месеца, след 6 месеца, след 8 месеца ще намерим средства, ще я направим. Дупките ще ги запълнят, но празнината, която ще образува от дефицита на образователен процес, от информацията, от всичко свързано с обучението, трудно с времето може да се компенсира. Приятно е, че освен студенти, тук виждаме преподаватели. Малко се смутих, защото може би трябваше лекцията да бъде освен за студенти и за преподаватели, но ще ме извините, другия път ще се компенсирам, ако има друг път въобще. И така.